е първи епизод на играта Терария. Нов герой ли ще правиш? А? Нов герой не трябва ли да си направиш нов герой? Да, ще направя нов герой. Create character. Ами, косата някакъв цвят къв да Ми е. споделиш ли екран да видя? И аз само за героя. Ама аз още не съм готов. Ай, Как прави? Така. така. Скин. Какъв цвят да ми е скина? Червен, какъв? Го направиш оранж. Не, знаеш какво? Знаеш как го направиш? Как? Е така зелен, като зомби. Така. Да. Малко Косата му светче. някаква друга. Какво е, човек? Да кажем жълта. Не. Знаеш къде? Знаеш какво? Какво? Ходи по-към червената. По-към червената. Да, някаква е такова. Ма по-светло червено. По-светло. По-светло, окей. Там по средата някъде. Не, на второто беше така. Да. Там къде беше. Тука. Ай, да, така. О! Монго. Така. Направим някакви по-гочни игри. Ширт. Направим... Блузка. Това да е блузката, бе. Синя. Жълта, да изпъквам. Чай, бе, това са му... Чак. Ох. Ширт. Жълт. Червен може да направиш, я пробай с червен. Да, как гледа добре. Панталони. Такива да са, освен. Някакви тъмни да направиш. Но и така става, да. Така е готин. И обувки. Черни. Черни, да. Това ли да ми е геройчето? Да, и... Ако искаш някаква друга косичка, освен. Някакъв друг вид. Някаква нагоре да стърчи. Така? Не, нагоре. Сега ще кажа. Ей тая. Шигун съм, ей тази е. Не. Миналата. Не. Миналата, човек. Не. Назад трябва да врънчай. Те колко за ти. Ей така. Ей така си хубаво. Крейт. Крей. Как да ми сказва името? Аз. Стас Таврев. Как се познава? Стас Таврев. И сега ще създавам нов свят. Чакай. Create World. Как да ми... Small, Medium. Къв да е? Small. Медиум. Нормален, нали? Среден. Medium. Как да се казва? YouTube World. Да, YouTube. За YouTube, нали? Така ли се пише, бе? Да. Така му е. YouTube World. И хора, почваме, нали, с Терария. Сега тук всичко се създавам. И... Първи епизод, какво ли да правя? Къща? Не знам, мога и да си направя къща. Ма изпочваме да дърсаш някакви работи. В първи епизод какви работи, бе, човек? Седиш мои номер. Сега ще зареди. Колко ще зареди с бях това е? Докато се заредат всички работи, брат, ти какво искаш? Виж, не иска да зареди, брат. Сега зареди, бе, спокойно.
Ето, зареди. Дон, къде? Ето го YouTube World. Сега трябва да влезнем. Още толкова време. Не, сега влизаш, бе. Ето, тук зарежда това и влизам. Това, като се зареди, тогава влизам. Спокойно. Наистина. Да, и сега ще видиш, ето. Ето и... Да, ето, влизам. Най-накрая, брат. Добре. Да, лагва ли ти? Не. А може да ми споделиш това? Да, Има някакъв човек. това е началния. Но ме го убива. Лол. Ще брал лол. Сметко какво правиш? Чупа дърво, може би. Но ще лопата. Но лопата в тази игра няма. С кирката се труши дърта. Вау. Добре. Може да направиш някакви подземно скоро, човек. Ради, ако искаш, може да си изтриеш интернет и да си таковаш това. Ама само ако искаш, да. Какво? Да си стегна. Да си изтеглиш Терария да може да играем мултиплеер. Не, аз искам да си тегли бакстори в моя анкъл, ще си изтрия да бани бакстори. Да бани го Вайзък. Да. Сега Ще си изтрия и това, защото няма с кой да играя. можеш с мен да играеш. Ще нали кажа, че ти си я изтрил. Свалих си я пак, вау. Той от Steam я има, между другото. И е с руда. И същите се и пули съм. Да. Тука направи нещо подземно. В момента събирам руди. Браво. Тинор. В момента искам да намеря честове. Честове? Да. Къде се намерят? Така по някакви като пещери, нещо такова. Интересно. Слайм! Бой! Това ли е слайма? Да. Някакъв син слайм. Не, има и... Дупчета има, виж дупчета има и зелени... Да, тук има някъде. Закония вид. Хора, съжалявам, но кликнах бутона на пауза без да искам. Много съжалявам, че почти всеки епизод така ми става. Това просто е моя грешка и съм свикнал да цъкам бутона за пауза. И просто е много тъпо. Тук би трябвало да има чест. Ога, има някакви гърнента. Да. Ама сега ще се пробвам да събера лид и такива работи. Само да убия. Как го боцкам? Боц. С клечка за зъби. Аз според теб че е любимата игра на тебе? Не е Терария. Коя е? Всички игри са ми яки, брат. Значи не е. Не искам да си правя къща или да си правя хома, да си го правя в пустиня, защото това е тъпо. Тъпо е да правиш хома в пустиня? Да. Мен не му кефи да си правя хома в пустиня и такива работи. Да, много е празно. Пустинята има само някакви орли и такива работи. Има и такова, кажи го, пирамиди, които са за експлорване и там може да намеря летящо килимче. Отиди там. Ама то не винаги има такова, Не винаги има. Да, все пак се опитай. Ще видя, може и да има. Ако има, ако влезна вътре, знаеш какви са силни там работите, човек. Аз още не съм развит за там. Тук ли ми беше началото? Някъде наравно искам да си направя къща. Ще си уравня някакво място. Тук може да го уравня. Да, пееш някакво такова, да ще го уравня.
знаете. Нататък. Омага, той 0 ли има вече? И така почвам. Омага, трябваше още едно блокче да струши надолу. Виж настрани, че е гладко, омага. Да. Че тук има гладко, стига да отрежеш това дърво. И да щупа отдолу това. Да. Не си го да го правиш равно, па се е равно. Само си попаеш и тя две. Или едно. Не, това ти е стълбата, омага, да ko се трошиш. Мога и така, и така. Просто малко повече място. Тук ли си правя холма? Да, бе. Що? Има ли някакъв проблем? Мога така ли се строи холма? Да. Вау. Ми е малко чудно. Тук е място за врата. Epic Dirt. Това не е... Измислих нов мап за Майнкрафт. Epic Dirt. Epic Dirt мапа. То въобще има ли такъв мап? Не, аз го измислих. Толкова стига, толкова. Как скачат хора? Да, то е зомби. Сега трябва да си крафтна workbench. А не е workbench? Да. Какво? Затвори мапа, бе. Така. Сега на този workbench може да крафтвам повече работи. Гледай, тук sword може да си крафтна, по-хубав броня може да си крафтна и такива работи. Мъга, то на табелката... Не може да се пише нищо. Не, всъщност може, ама... Какъв смисъл? Напиши, това е къщата на тази любимия вълник. Добре. Къде? Не, какво е? Блокчета. Това е стена. Слайм върху холма. Някакво слайм върху холма. Искаме слайм. Стачка. Що? Някакво що? Така ли се отваряха вратите, бе? Това аз отдавна не съм играл тази игра. Трябва да чупиш очи малко дело. Аз слайма не идва на слайма не съм. Аз съм лама. Ти още ли снимаш? Да. А кога знаеш кога не снимаш и кога снимаш? Ами заради тези черти горе, ей тука. И какво като са махнат, че спрели да снимаш и какво? Ами да, нещо такова. Ама сега като стане нощ, излизат някакви гаднички такива зомбите, да знаеш. Тук